Мартине, мразя те! Това е защото... Чакай. Аре бе. Мостът е много красив. Ето, господине, здравейте! Готи. Какво да има? По-добре. Аз съм го ресетнал. Моят компютър е направен на следващата точка, мога да нагласиш. Не знам дали да гаса мотора. Не. Че загасим. Така. Тук снимаме също. Да не се притесняваш. Има друга пейка ли? 40 метра има. Трябва да има 40 метра. Ето тук. На гледката. Еха. Ето. Роби там търси, Значи инструкцията е повече от прецизна. Да, една четворка и една петица. Зер си забъркал. Ето и петица. Благодарско. Сине? Така. Печелите. Изволите. Да. Намира се. Кажа ли къде е следващия? Абе, аз къде си прибрах другото картонче? Инстанцията като... Не знам дали ще зареждат, аз ще зареждам, да. Айде, да, ще събраме се. Дете се притеснявам, да не знам. Търсихме и там като такова, като е нормално. Айде, Друмев, стягай багажа. Uno momento, por favor. Аз имам 217 км ми остава запас от гориво приблизително, което значи, че мога и да не зареждам. Вие както кажете. Не сме ли надолу? Продължаваме ли тук напред? Има и чекпоинт с снимки до някакви дървета. Аз казвам, на колко дървета Хайде да ви снимам на фона на дървета. Това направо, нали?
Отиваме още нагоре, трябва да стигнем до едни овчарници. Да, пише. Снимай ме до другите дървета. Нали? Като търпината в казармата, вика, той го Марш, вика, от мен до другото От мен до другото дърво ще тичаш. Ще правим едно село в фирмата. От мене, там някъде се пада това често. Ние сега ще му правим една така и ще излезем там. Демек, това не е тволя. Не, това е чекпоинт с снимка, след това има, нали, заводите да оставиш моторите и да ходиш пеша някакво разстояние. И това си се качва, няма проблеми. Тягай да се приближи, че съм с тапи какво? Айде. Недостойни сме за тази хубава гледка. Гледай, паде се пък. Мартине, мразя те! Здрави мацката с тези гуми. Ева. Не знам, аз сега гледам да пускам дистанция от нея. Че тя не е станала ни веднъж, човек. Евала. Ма доста добре се справя, човек, виж колко равномерно и как хубаво си избира линия, аз направо.
след това пропуснеш и го, все едно не си бил на адвенчур. Не, фанал съм се за кормилото и се кръстим, само да не се пречукам. Е, срамта е. Мацката просто ето. Дрехиднията и стана малко да. Помагаме ли? Това е защото... Чакай. Пусни му само обавинята. Пусни му само това. Аз ти го държа, няма страх. Стана ли? Не. Ай. Стабилно като крико песък. Знаеш ли що падна, човек? Защото те похвалиш, че караш много хубаво. Тук ме те похвали отдолу колко... Между другото, Евала. Няма проблеми, не се комплексираме въобще. И аз снимам, само си взех очилата да не ми пече. За твое спокойствие, падането е заснето, обаче само на тебе ще ти го пратя, никой друг няма да го види. Ай, не. Обещавам. Чай те снимам малко, няма само ти я снимаш. Съгласен. Ела, синете, черпим едно картонче. Пак е горе. Give me number 5. Number 5. Другите не ни трябва. Мамбо, number 5. Да сложим втората лепенка на канала. Ама това е доста бързо, бе. Аз си го върнах малко.
играта ли сме? Добре. А? Не бе, то въпросът е да не се насирам нас. Да. Идва ли още някой? Само ти ли си? Идва ли още някой отдолу? Добре, тук имаше отдесно едно процепче, къде можеше да се мине на големия камък. Едно процепче имаше на големия камък, къде минах. Асфалт? Само асфалт? Мале, щом на този камък не опрях.